Инспекторатът в МВР ще проверява структурите в Министерството, работещи с класифицирана информация. Това е причината за агресията на младежа. Детска полицейска академия, която се бори с детското насилие и агресия, сред отличниците на проект на годината 2007. Наградите се връчват за трета поредна година по инициатива на фондация ЛАЛЕ. В конкурса участват проекти на неправителствени организации, насочени към подобряване условията на живот на различните социални групи. 34 са номинираните в конкурса проект на годината на фондация ЛАЛЕ. Жури избра 3 от тях с точни критерии, като устойчивост във времето и новаторство. С болната тема за детското насилие повече от 5 години се бори Детска полицейска академия на сдружение Шанс и закрила Хасково. Наистина трябват много отдадени хора и от полицията, и от училищата, и родителите. Хубаво е, че ги има тези хора. Клуб за възрастни интелектуалци Сребърна есен са организирани от Хоспис Милосърдие, като последователи на българската майка Тереза. Всичко това е продължение на духа на госпожа Паприкова, който е заедно с нас. Как наркозависимите да се завърнат към нормалния живот. Натам са насочени усилията на сдружение Борба с наркоманиите. Хората, които са направили избора си да се откажат от наркотиците и са поели пътя към автономността, заслужават вашите аплодисменти. Благодаря ви. Аплодисменти заслужиха и анонимните доброволци, които стоят зад благородните начинания с неписания девиз «Искам да помогна». Старинни знаци и символи, претворени в ярък съвременен изказ, ни представя галерия професор Николай Рейнов със самостоятелната изложба на Вадо, така известен Васил Докев, познат като Вадо повече край швейцарските Алпи, отколкото край родната Люлин планина. Това е моята азбука за моите картини.